السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता से पिछले जुमे मैंने बताया था कि हज़रत आमीन। Pominalata преди 2 седмици аз съм ви казал, че чрез раждането на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям 12 Рабиул Авал, исламския месец, в Пакистан имаше различни програми, различни събирания и имаше възможност. Аз казах, че повечето това е шанс, че хора малко ще говорят за Хазрат Мухаммад салалам и обичта на Хазрат Мухаммад салалам, и повечето хора ще вулгарни думи ще говорят срещу джамата и срещу обещания Месия, и по-точно в Рабва град. Значи, както съм получил информация, същото е станало, както съм казал, че различни събрания, стачки и много лоши вулгарни думи са говорили са ходжите срещу Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И Ахмеди хора не може да говорят, няма никаква свобода и не може да говорят даже за думите на Аллах. Това са там ходжите. Аллах Таала да бъде милостив към народа също, че тези, които ходжи са, Аллах Таала да даде свобода от ходжите. Това вулгарни думи, това е техния навик. Те винаги ще говорят такива неща. И това, тези, които обиди са или пречки от тях, те въобще не може да пречат на успеха на джамата. Даже всяка една пречка ни дава възможност, че ние още по-напред да вървиме. Сега на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам няколко думи ще ви разказвам от неговите книги, от които личи величието на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, величието на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, и как обещания Месия Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обичале на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. Неговата обичта към Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. Една страна
тези противници са, които обиждат на нашия пророк. Друга страна, Хазрат Масия Мауд алейхи салам как обяснява величието на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. На всички пророци, над всички пророци, Хазрат Масия Мауд алейхи салам е обяснили, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям величието е над всички пророци, че истината това е, че той е над всички пророци, той е велик, той е съвършен пророк, от него ръце е изчезнало от света най-голямия раздор на света, който пак е възвърнали на единствена вяра и еднобожието, който е удалечиле от сърцата на съмнението към еднобожие, и който е истинския начин дале, истинско учение дале на спасението за човечеството. И това е затова той е включил съвършено учение за спасението на човечеството, и така неговото ранг също е най-високо, и тези, които имат очите, също гледат, че този пророк, който въпреки че хора обиждат на него, той е най-велик пророк, и то се казва Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Това е от Хазрат Масия Мауд алейхи салам книга Барахине Ахмадия. След това на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям характера на великия характер Хазрат Масия Мауд алейхи салам обяснявали, че Хазрат Муса бил много трудолюбив и мил пророк, и колкото са били пророци в народа на израелтяните, никой не е бил равен с Моисе. Личи от Стария завет, че Хазрат Муса алейхи салам, Моисе пророк, бил много милостив и много трудолюбив и праведен. Както в числа втора глава пише, че Моисе е бил най-трудолюбив и праведен от цялото човечество, които са били тогава. И значи Аллах Таала така е възхвалили на Муса алейхи салам, не така е възхвалили другите пророци от народа на Израил. Да, но на пророк Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям Аллах Таала как е възхвалили в Корана, това е много повече от Хазрат Муса алейхи салам. Аллах Таала е казал, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям всичките тези качества държи в себе си, които имали са във всички пророци. И същото Хазрат Мухаммад саллалаху саллям Аллах Таала е казал, иннака ла аля хулукул азим, че твоето характер е най-великия характер. И този изречение или поговорка за арабските хора така тълкуват, че като да казваме, че еди кое дърво е много велик, това означава, че в него има всичките качества от другите дървета. И така също както на високия характер, добър характер, колкото е възможно да бъдат в човека, това всичко в Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям са събрани. И това възхвала толкова е велика възхвала, че повече от него не може да бъде. И това Аллах Таала е посочиле още едно друго място, че твоето върху теб Аллах Таала е най-милостив и никой пророк не може да бъде равен с теб. И това също предсказание в Псалми 45 глава пише за Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, че Аллах Таала, който е твоя повелител,
от всички пророци ти е дале повече величие. Ти си повече велик от другите пророци. И това, което велика светлина, който Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям получиле, нур получиле, Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям, Сайедна Хазрат Масих Мауд алейхиссалату ва салам казале, че това велика светлина, който е дадено е било на човека, това нямаше в слънцето, в звездите нямаше, в луната нямаше, на земята нямаше, в морета и в реките. Тази светлина нямаше в скъпоценните камъни. Даже може да казваме в земята и в небета нямаше никъде. Само беше в човека и в съвършения човек. И той е съвършения човек, е нашия скъп пророк Сайедул Амбия, Сайедул Ахя, Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям. Значи тази светлина на този човек е дадено и чрез него с колкото кой човек е служавале, Аллах Таала е дале част от неговата светлина. И това величието това величие принадлежи на нашия пророк Наби Уми Садукул Маслук Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям, както Аллах Таала самия е казал в Коран Карим: Кул инна салати ва нусуки ва махяя ва мамати лиллахи раббул аламин. Че Аллах Таала е казал, значи кажи на тях, че моя намаз и моя труд и моето жертви и моето живота и моята смърт, всичко принадлежи на Аллах Таала и по пътя на него. Той е повелителя на световете, няма никой равен с него и на мен ми е дадена заповед, че аз съм първият вярващ човек и до съдния ден няма да бъде никой съвършен човек като мен, който е обичален на Аллах Таала такъв начин, както трябва да бъде обичан Аллах Таала. В този стих има доказателства за тези прости хора, които това вярват. Това означава, че този стих, че Аллах Таала каквито задължения е дале на човека, това Аллах Таала каквото е дале задължението на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям, за техното, за отговорността на тези задължения, колкото възможно имаше Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям правил. В този стих доказателства има, че който вярва, че Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям, те казват, че другите пророци са по-велики от Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям. И стари хадиси показват и казват, че Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям е забраниле, че на мен да не дигате над Юнус пророк. Ако тази хадис е добър, въобще не се знае, че тази хадис е истина или не. И пак това е скромността, личи скромността от Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям. И това е било навик на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям. Всеко едно нещо отива на добро време. Ако някой човек да пише за себе си, че аз съм човека на Аллах, и тогава за него човек да мисли, че ако мисли, че аз съм скромен човек, и ако това да мисли човек, че той е обича на идолите, и това е колко е грешно. Както великия Аллах на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям името споменава в Коран Карим, че той е първия вярващ човек, първия справедлив човек, и на всички, които вярващи и скромни
Allah Ta'ala е казала, че той е цар на тях. И който най-първо задължение свършиле, това е нашия пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху. И тогава как е възможно, че тези хора, които вярват на Корана, както Allah Ta'ala е говорил за Хазрат Мухаммад саллаллаху, и тогава как може да спорват за величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху? Allah Ta'ala на различни държе е дале в ислама и най-великото държе или ранг Allah Ta'ala е обясниле и Allah Ta'ala е обясниле, че това е най-високия ранг на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Субханаллах. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале в персийския език поезия, че Моисе и Исус те са от твоя група и те всички са чрез теб в тази група. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че останалия превод това е, че велики Аллах казале на своя пророк, че моя път е този път и това е правия път, значи вие следете на моя път и да не вървете на други пътища, защото тези пътища отдалечават от Allah Ta'ala. Ако вие обичате на Allah, тогава идвайте и вървете зад мен. Значи правия път на Ислама вие вървете, тогава Allah Ta'ala на вас също ще ви обича и ще ви прости вашите грехове. И кажи на тях, моя попътия е това, че Allah ми е дале заповед, че цялото тяло и цялата душа да жертвам заради Allah Ta'ala, значи да аз да бъда най-добра слуга на Allah Ta'ala и да бъда да вървя само на неговия път. Значи аз на цялото душа, цялото сърце и цялото тяло всичко съм жертвал, всичко съм дал на Allah Ta'ala. Сега няма нищо моя в мен, всичко съм дал на Allah Ta'ala. Това е характер на Хазрат Мухаммад саллаллаху и това е той показале и на нашите врагове. Вижте, той е биле милостив на цялата вселена и те какви са, които рецитират ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах, те бият на тях. Този доказателство е от книгата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, Айна Камалат Ислам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам още е казале за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че Моисе и Исус, синът на Мария, и на Хазрат Мухаммад саллаллаху Бог е един. Няма три различни богове, но различен начин величието на три величие събрани са в Allah Ta'ala, защото Моисе само е биле за фараон и за народа на израелтяните. Затова Allah Ta'ala кратко шарият е дале на него, много кратко. И ако било е Моисе пророк за цялото човечество, тогава учението на Стария Завет не трябваше да бъде толкова кратко. Така също на Исус Христос е биле за няколко групи от израелтяните. И ако беше той за цялото човечество, тогава той въобще не биле мил към другите народи. Затова техния шарият е било толкова кратко, че това е било само към техните групи. И Allah Ta'ala е слагале печат на техния шарият, че повече това няма. Това означава, че напред няма да има шарият и напред няма да има видение. Затова Библия, Новия Завет също няма много слабости има и липсва в Библия много нещо. И това, което Хазрат Иса алейхиссалам биле само за една държава и въобще той не грижи за другите държави, за другите народи. Ако за Библия имаше, че да бъде спасението за цялото човечество, тогава този учение не трябваше в Библия да бъде, който сега е. Една страна, че учението не е било свършено, и друго за изкуплението е дале много голяма загуба на човечеството
който те са правили на един скромен човек, сами са правили един скромен човек, че той е Бог и изкупление те са обяснили и врата на добрините са затворили. И затова християнските народ не получава видение от Аллах Тала, защото Аллах Тала е слагал печат върху видението. И второ това, че те не може да върват напред, защото изкуплението е забранило на тях, че те да върват напред и те да трудат. И на който свършен човек е дадено свършения шариат, Аллах Тала на тех в него нямаше никакъв кусур, никакви дефекти до съдния ден. И така също нямаше до неговото шариат не биле за малко време и за някоя държава, за цялото човечество до съдния ден. И той е биле Хатамул Амбия, че печат на пророци. Но не е такъв начин тълкувайте, че той няма да даде духовния полза, духовния беркет. Освен неговия печат, освен неговото сигурността, няма да бъде никой пророк. И до съдния ден никога няма да бъде затворена врата за видението. И освен неговото разрешение, неговото сигурността, от неговия печат, никой не може да бъде пророк. За това трябва да бъде от неговия народ. И неговията и Аллах Тала не е искал, че неговия народ да бъде без помощта и неговото шариат и видение. Аллах Тала не е затвориле вратата, винаги е до съдния ден отворена. И величието на Хатме Нубуат Аллах Тала искале да показва, че чрез него да получи това и който човек няма да бъде от неговия народ, за него ще трябва да бъде врата затворено. За такъв начин той е Хатамул Амбия, че печат на пророците. До съдния ден Аллах Тала решиле това, че който човек няма да показва напълно изследване и пълно покорство и от неговия народ да бъде и цялото сърце и цялата душа да жертва на обичта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, такъв човек не може да бъде истинския пророк и не може да бъде истинския пратеник на Аллах, защото постоянно пророчество е свършено на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, но чрез него зели набуат означава, че чрез него до съдния ден ще бъде пророчеството, защото и да не изчезне това знамение от света, че от народа на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Аллах е решиле, че до съдния ден Аллах Тала да даде видение и знамение на народа на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и това е спасение за човечеството и това да не бъде спирано. От никой хадис не личи това, че след Хазрат Мухаммад саллаллаху ще бъде някой такъв пророк, който няма да бъде от неговия народ, който не изследва неговото учение. Това е доказателство от Хакикатул Вахи. След това за Хазрат Мухаммад саллаллаху молитвите и възпитанието на Хазрат Мухаммад саллаллаху, как последователите на Хазрат Мухаммад саллаллаху са стигнали на високия ранг и напреднали са в вярата, че в сърцата на Хазрат Мухаммад саллаллаху е било тази тръпка към обичта на Хазрат Мухаммад саллаллаху и така са обърнали така е обърнало внимание на Хазрат Мухаммад саллаллаху към последователите, че те са били клани като овси и като крави. Нема някой друг пророк, живота на от пророка и последователите може да показвате на Хазрат Муса алейхиссалам въобще не личи. Народа на от Хазрат Мухаммад и гледайте последователите на Исус Христос, колко са били ученици, когато е трудно време е било за Исус Христос, те са избягали и един не били с него. И не са били постоянни в вяра и те са били страхували са. И на нашия пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху последователите под сянка на асабите така са били постоянни и вярни, че ако четеме техния живот може да настрахваме и може да плачеме
И това каква ръка е била, каква сила е била, който на тех е даде толкова голяма промяна, къде е било времето на когато те са били прости и без вяра, тогава те са били като обичали са на света също и били са толкова жестоки. И след това, когато вярвали са на пророка, и все едно личи, че Аллах влезнали на тях. Аз истина ви казвам, че това е обръщане вниманието на Хазрат Мухаммад ﷺ, който освободили на тех от светския живот към духовния живот. И тълпи са влезнали в ислама. И това не е било причината, че чрез сабия са влезнали. Даже това е 13 години Хазрат Мухаммад ﷺ плакале пред своя повелител, че който Хазрат Мухаммад ﷺ в Мека е плакале 13 години. И земята на Мека е говорило и свикале, че аз съм с сърцето на пророка, че небето е търпелило за неговото плачене. И въобще той не грижи за нищо друго. Аллах Таала за това е светлина, който Аллах Таала е създале в пустиня чрез Хазрат Мухаммад ﷺ, и после това светлина е разпространена всякъде в света. Те са били молитвите на Хазрат Мухаммад ﷺ, който излезнали са от неговите гърди, че света да бъде праведна и света да вярва на един Аллах. Но в ислама всичките народи и всичките религии са изчезнали от това светлина, но това пак е възвърнала тази светлина и това е само заради молитвите на Хазрат Мухаммад ﷺ. Аллах Таала е казал в Коран Карим, значи нема ти ще унищожаваш на себе си заради тези хора, че хора не вярват. Значи предишните пророци не са толкова плакали за своя народ и не са обърнали внимание толкова на своето народ. Със съжаление, че сегашните прости мусулмани не оценяват величието на Хазрат Мухаммад ﷺ и така те са били назад. Те така тълкуват на Хатме Набуат дума, че все едно те напаждат на Хазрат Мухаммад ﷺ. Все едно на Хазрат Мухаммад ﷺ въобще няма никаква сила. И то е само мусулманите това тълкуват, че или чрез своето дела това показват, че само един сух шарият той е дале. Даже Аллах Таала е училе молитва на мусулманския народ, ехдина сират ал-мустаким, сират ал-лазина ан'амта алейхим, че ако народа на ислам не получава никакви блага и беркети, тогава Аллах защо е училе това молитва на тях? След това няколко чудеса на Хазрат Мухаммад ﷺ, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е обясниле, че някога от човека има такива дела, излизат, че който не личи, че това е човешка ръка, и такива чудеса също случват, който личи, че това не е невъзможно от човек да има. Силата на човек не е възможно това да върши. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че въобще не личи, че това е от човека, защото силата на Аллах Таала личи от тези чудеса. Както на нашия пророк Саййидур Русул Хатамул Набиджин Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в битката на Бадър е правиле, той дигнале една шепа песък и хвърлиле към неверниците, и той е хвърлиле това чрез духовна сила, но на войската така е станало, че никой не е бил от тях, който не чувствале като сляп този песък е влез. Въпреки че Аллах Таала, когато той е хвърлиле това шепа песък, тогава е било буря, една буря Аллах Таала изпратиле и те всички са били като сляпи. И така са притеснили, и така като сляпи са тичали там насам. И това чудо Аллах Таала е казал в стиха в Корана, че този песък, шепа песък, когато ти си хвърлил, това ти не си хвърлил, това аз съм хвърлил.
защото зад шепа песък имаше силата на Аллах Тала. Силата на Аллах Тала е работила зад шепа песък, който човек не може да прави това, че една шепа песък да хвърли това да стане като буря. И второто чудо на Хазрат Мухаммад саллаллаху, който е Шакул Камар, чрез силата на Аллах Тала е станало, че това, който случка е, че Хазрат Мухаммад саллаллаху е правил луната на две парче. Не нещо друго, само е посочиле пръста към луната и луна е станало две парче. Така са били много други чудеса, които Хазрат Мухаммад саллаллаху е показале чрез не е правиле молитва. Една малка купичка вода е било и докоснале с пръст и толкова вода е станало, че цялата група, една голяма тълпа и камили и конета са пили тази вода и пак вода не е свършило. Някога 2-3 парче хляб, той е правиле много, толкова много, че една много голяма войска е яле тази хляб. И някога една малка купичка вода, мляко е докоснале с устните и това е станало толкова много мляко, че много хора са пили. Някога много горчива вода от кладенец е правиле, слагале своя слюнка в водата и вода е станало блага. И някога във войната, когато очите са изкарани, са били вънка, Хазрат Мухаммад саллаллаху е бутнале с пръст вътре тези очи и те са пак зрението е върнало и пак са гледали. Така Хазрат Мухаммад саллаллаху е вършили някои работи, но зад тези дела са била е силата на Аллах Тала. И след това на Хазрат Мухаммад саллаллаху за вечния живот, на вечния небесен живот, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е говорили. Те казват, че Исус е жив на небето. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, без съмнение вечния небесен живот само принадлежи на Хазрат Мухаммад саллаллаху, който личи от книгите на Аллах, че пророците, когато получават смърт, те пак стават живи и те получават един живот, който други хора няма. И хадис посочи към това, че Хазрат Мухаммад саллаллаху е казал, че Аллах Тала в 40 дни няма да ми остави трупа и през 40 дни Аллах Тала ще ми въздигне към небесата. И истинският превод това е, че моето уважение, Аллах Тала толкова грижи, че 40 дни най-вече аз ще стоя в гроба. Това е Залай Ухам, книгата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че Аллах Тала толкова ще обича на мен и уважава, че до 40 дни моя труп няма да стои в гроба. Аз ще бъда жив и ще бъда възнигнат към небесата. Но никой мусулман това не казва, че той е отишъл с тялото жив на небесата, към небесата. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, вижте, нашия скъп господар Хазрат Мухаммад саллаллаху е станал жив в гроба и после е въздигнал към небесата. Каква е разлика за Исус Христос и за Хазрат Мухаммад саллаллаху? Въпреки че Хазрат Иса алейхиссалам дережето е било по-малко от Хазрат Мухаммад саллаллаху и за Мираջ хадис също доказва, че пророците, когато те са живи в света, това е така тълкувание. Това не става така, че като с цялото тяло са отишли. И когато Аллах Тала е казал в Корана, че да не казвате мъченици са мъртви, мъченици са живи. Но от мъченик държето на пророци е много велико. Техният ранг е много по-висок. И Хазрат Мухаммад саллаллаху е над всичките. Хазрат Масих само на Исус Христос със своя братовчет на Лела син е бил на второто небе. Но нашия скъп пророк е бил на най-високото небе, най-съвършеното небе седи
и на възхвалите от неговия народ постоянно той получава, значи Хазрат Мухаммад саллаллаху получава Аллахума салли ала сайедина Мухаммадин ва ала али сайедина Мухаммадин. इस बात को जिक्र फरमाते हुए कि हमने खुदा को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से पाया है, हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं След това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам още писали в Изала Илхам. А това също, което съм казал, това е от същата книга, че ние на Аллах Таала сме познали или получили сме Аллах чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че това истинския великия Аллах на съжде прави нашия сялата душа и сялото тяло, защото сялото и това всичко е случило чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху. И никой не Аллах Таала е толкова велик, че всичко знае, невидимото и видимото и всички. И той на нас ни е дали един велик пророк. Хиляди блага и беркати и молитви ние изпращаме на Хазрат Мухаммад саллаллаху, защото чрез него ние получихме живия Аллах. Познали сме на живия Аллах, който ни е показали чрез неговите знамения. Аллах Таала, той ни е изпратил едно знамение чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху. Значи ние сме получили един пророк, който ни е показали на единствения Аллах, чрез този Аллах, който е създал с всичките сили всичко нещо и без него никой не може да бъде никой не съществува. Той е нашия истински Аллах. Без брой блага и беркати от него ние получихме. И прекрасния Аллах и милостив и милосърден, никой не е равен с него. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че каквото ние имаме, каквото ние, кое държа ние сме, това чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху сме получили. Вие казвате, че аз намалявам ранка на Хазрат Мухаммад саллаллаху, аз не съм нищо пред него. Минарул Рахман едно арабско изречение, аз ще преведа на урду, че това моя успех е от моя повелител. Значи аз възхваля на моя повелител и изпращам друд на Набие Араби. Чрез него всичките берекети и блага съм получил и чрез него всичко съществува, защото той ми е дале напредък и чрез него и той той е садил тази семка в моето след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че каквото аз съм получил, още малко обяснили, че аз кълна се в името на Аллах, че който е говорил с Ибрахим, с Авраам, с Исхак и с Исмаил и с Якуб и с Юсуф и с Муса и с синът на Мария Иса и най-последно с нашия пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху. Така е говорили, че повече и по-силния шарият и видението е създале и така също той с мен е говорил, значи с обещания Месия. Но това блага и ранг и държе аз съм получил чрез изпълнението на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Ако не бях от народа на Хазрат Мухаммад саллаллаху, ако не изследвах на шариат на Хазрат Мухаммад саллаллаху, ако имаше дела като в света всичките равно на всичките планини, тогава пак не можеше да получавам това величие, че аз да говоря с Аллах Таала или Аллах да даде видение. Освен изследването на пророчеството на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, без освен друг шарият пророк не може да донесе и само шарият на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ще продължава до съдния ден. След това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам възхвалили на Аллах Таала и казали за Хазрат Мухаммад саллаллаху, че о Аллах, хиляди
хиляди пъти сме благодарни на Теб, че Ти си показал на своя път и Ти си спасил на нас от предишните народи, както те са грешили, и Ти си ни дал един велик съвършен пророк и си създал от неговия народ, който е водил на правия път на цялото човечество. И тези хора, които са забървили еднобожие и правия път, той пак е възвърнал на тех на правия път. И този, който е спасилен от неверието на човечеството, и той е дал това светлина от Аллах Таала, и този, който е възвърнал криви сърца пак към правия път, и който е дал живота на мъртвите, и този милостив, който заради народа е дигнал едно знаме и имаше болка в сърцето, този храбър пехлеван, който на нас ни е извадиле от смъртта и дал ни е живот, и този скромен, който наведеле глава и биле като един прах пред своя повелител. И не само той е включиле величието на Аллах Таала, даже той е показале обяснили на идолите, че те не са истинските богове, и той е показале на всеки един народ техните грешки и техните грешки е показале. Чрез заповед на Аллах Таала, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, трябва да изпратиме на друд. Това е задължението на един вярващ човек, че да изпратиме Аллахума салли, Аллахума барик на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Освен това не може да показваме обичта на Хазрат Мухаммад саллаллаху към Хазрат Мухаммад саллаллаху. И това не може да личи, който трябва да бъде един вярващ човек обичта към Хазрат Мухаммад саллаллаху. Никоя друга молитва не може да бъде приета, освен друд шриф, и не може да бъде приета, и не е възможно да бъде приета, че в него ако няма друг шриф. Но това също ние трябва да помниме, че истинският цел на наш това такъв трябва да бъде, че трябва да обичаме на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Обичта трябва да бъде в друг шриф, и това обичта трябва да бъде над всички неща. И целта на друг шриф, Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни е казале, че както аз съм ви казал, както той е обяснявал в своето събрание, че друг шриф такъв цел трябва да четете, че Аллах Таала на своето всички блага и всичките беркети да обсипва върху Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, и за него това да бъде беркет и блага за цялата вселена, и той да показва в този дуния и на отвъдния дуния това беркет. И както когато някой човек има голям проблем и той моли пред своя повелител от цялото сърце и от цялата болка, така трябва да изпращате друг шриф на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, както за себе си дуа правите, даже повече болка трябва да показвате. И въобще за себе си не държете нищо, значи това както за себе си моли. Повече от това трябва да молите за друг шриф. Че, например, човек това да мисли, че друг шриф ще правам и ще има себаб на мен, даже целта това трябва да бъде, че всичките блага и всичките беркети Аллах Таала да обсипва върху Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и неговото величие да личи в света. И това трябва да има сила и постоянността, и ден и вечер трябва да има цялото внимание, че въобще няма да има никой желание повече от това, че да изпращате друг шриф на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. След това своето книги Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, това Басат Али Шах Сахиб той е изпратиле, той после отказале от джамата, но така той е казале Басат Али Шах Сахиб, че той много внимателно рецитираше друг шриф, както истина някой за своя близък търси милостив и беркет, така вие да правите дуа и рецитирате друг шриф, че въобще да не личи
покус пред хората, да личи, че истинския приятел, той е вашия, той е най-близък на вас. И тези беркети, които вие ще търсите от Аллах Таала за Хазрат Мухаммад саллаллаху, които са в Дуруд Шериф, и личния обичта, това трябва да личи, че човек не трябва да изморява, и въобще да не има никакви други изисквания или мечти, само това да бъде, че Аллах Таала без брой блага и беркет да обсипва върху Хазрат Мухаммад саллаллаху и той да бъде най-близък на вашия. Още в едно събрание той казал, че аз гледам чрез беркетите на Дуруд Шериф, че как Аллах Таала като нур, като светлина отива към Хазрат Мухаммад саллаллаху, после влиза в гърдите на Хазрат Мухаммад саллаллаху, после излиза тази Дуруд Шериф и нур, светлина от гърдите на Хазрат Мухаммад саллаллаху и разпространена е в цял свят като различни търби, от много търби. Дуруд Шериф какво е? Дуруд Шериф това е, че да стигне до този небе, където Хазрат Мухаммад саллаллаху стои, и кой иска да получи благата на Аллах Таала, той трябва многократно да рецитира Дуруд Шериф, за да постигне до Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. В едно писмо Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале за броя, че колко пъти Дуруд Шериф трябва да рецитираме. Някъде е показано. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че най-добър Дуруд Шериф това е, който Хазрат Мухаммад саллаллаху е рецитирале. Кой Дуруд Шериф е най-добро и колко дълъг и широк. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам отговорили на писмото, че това Дуруд Шериф трябва да бъде, който Хазрат Мухаммад саллаллаху е правиле. Аллахумма салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммадин кама саллайта ала Ибрахима ва ала али Ибрахима иннака хамидум маджид. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Този Дуруд Шериф ние трябва да рецитираме. Това е най-великият Дуруд Шериф и най-много блага и беркети може да даде. Това също Хазрат Масих Мауд алейхи салам е рецитирали и никакъв брой не трябва да ограничава. И с цялото сърце и с цялото душа, с обичта с Хазрат Мухаммад саллаллаху трябва да рецитираме, докато вашия сърце да не плаче, докато вашите очи да не плачат и в вашите гърди да няма една тръпка към Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Още Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че когато ние Аллах Таала ни е даде заповед, че да изпратиме Дуруд Шериф на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Въпреки че Хазрат Мухаммад саллаллаху не желае никаква молитва от хората или някакъв Дуруд Шериф, много тънкости има в това. Че който човек с цялото сърце за някой близък търси блага и беркет, то е заради обичта, то е става като от неговото, част от неговото тяло. Ако имате някой много близък, той търси за някой блага и беркет, един вид той е част от неговото тяло, той чувства неговата болка. И така, без брой блага и беркети има на Аллах Таала върху Хазрат Мухаммад саллаллаху и тези, които хора обичат на Хазрат Мухаммад саллаллаху и искат да бъдат блага на Хазрат Мухаммад саллаллаху, така също те чувстват болка на Хазрат Мухаммад саллаллаху и тези беркети и блага те също получават. Това са начини на Дуруд Шериф, как да рецитираме, как да изпращаме на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Някои вече поезия на Хазрат Масих Мауд алейхи салам на арабски език, както е писале касида, това аз ще ви рецитирам. От тази поезия личи, че на Хазрат Мухаммад саллаллаху величието, скромността, вярността към Аллах Таала и също своя обичта към Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и това както Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям обичале на своя народ. И тези, които всички неща аз съм ви показал, въобще не личи освен обичта нищо. И как мусулмани са срещу Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале на арабски език.
वबहिल रसूल बसिद्दत सुल्तान че без съмнение Хазрат Мухаммад ﷺ е от цялото създание най-велики съвършено създание на Аллах. के वसीले से दरबार शाही में रसाई हो सकती है। फरमाया इन्नी लकत वही तो मैं आए हूँ че без съмнение кълна се в името на Аллах, че Хазрат Мухаммад ﷺ е истинския пратеник и заместник на Аллах и чрез него само може да бъде спасение. че без съмнение аз съм жив заради Хазрат Мухаммад ﷺ. Субхан Аллах, как той ми е дал живот, Хазрат Мухаммад ﷺ, чрез вяра един вид. Казал е, че о мой господар, аз съм като мъченик и като унищожен човек на твоя врата. Моя народ ми е наричал неверник и са ми дали голяма болка. Ти гледай чрез милостта на мен, към милостта към мен. Моето тяло иска да лети към теб, дано да имам крила и аз да лета към теб. Това няколко изречения на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е писали за обичта за Хазрат Мухаммад саллаллаху. Аллах Таала наистина ни даде възможност, че ние да изпълняваме шарията на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Накрая аз искам да моля на вас, да дам обаче молете за народа на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Те на нас каквото мислят или както искат да ни измъчват. Повечето народа заради страха от ходжите са срещу нас, но защото те на себе си казват, че ние сме свързани с нашия господарска пророк на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Те са свързани с него. Затова техното състояние ние трябва да молиме Аллах Таала да извади на тех това състояние. Често мусулманските държави има проблеми, вътрешните раздори, вътрешните проблеми на тех е карале, че те вече са към накрая. Аллах Таала да бъде милостив на тях и те да излизат от това състояние. Техните политици и техните лидери няма никаква справедливостта и страха от Аллах Таала. Аллах Таала да създаде в тях това. И техните имами върват зад грешните лидери и те, които обичта към държава, те показват грешния начин и те вредят на своя държава. Аллах Таала да даде възможност, че те да бъдат справедливи и чрез те истинския обич, да даде истинския обичта към своята народ и своя държава. Иначе много страшно състояние ние гледаме. Това, което малко свобода има в тях, ако това да бъде, тогава те да не в някои държави да не върне пак робство. Затова много нужда имаме за молитва към тези държави. Името на Ислама, това грешни организации, които са създадени и срещу Аллах и срещу Хазрат Мухаммад саллаллаху. Те опетняват името на Аллах, името на пророка, името на вярата. Аллах Таала на тех да спаси от света, защото те са опасни организации за човечеството. Защото тези организации искат да опетняват прекрасното лице на Ислама и нашия труд, който това е само за това, че да показваме прекрасното учение на Ислама, прекрасното лице на Ислама пред света. Когато ние трудиме, тогава срещу нас стоят техните грозни лица и грозните планове. Аллах Таала на нас да спаси от тях. Амин.
Аллах Тала на нас също да даде възможност, че ние да обичаме още повече на Хазрат Мухаммад салам и да следиме неговите дела. След джума намаз аз ще правам две намази джаназа. Едно ще бъде Хазар намази джаназа. Дойде ли това намази джаназа? Хазур е казали, който е Мукарам Есанулла Сахеб от Карачи. Той живее в Юке. Той 57 години е биле от рак, той е починале, той е биле внука на на последовател на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, постоянно е правиле намаз, много благодарен човек на Аллах Тала, религия винаги е над всичко е било за него, много скромен, праведен и също е служиле на родителите, също е биле мил към съпруга и на деца. Ако някога има нещо и тогава винаги е чувствале и винаги е търсиле прошка от тях. Аллах Тала да даде добро място на него в рая и неговите деца, семейство още е в Пакистан. Аллах Тала да грижи за неговото семейство. Преди 12 години някъде живее в Англия. 3-4 години преди той е получил статут от Англия. Той също е служиле на джамаат в имота на джамаат. Той е служиле. Оставилен за себе си 6 дъщери и една дъщеря и съпруга. Аллах Тала да даде, Аллах Тала да бъде милостив към тях. Във второто намазе джаназа гаеб е, който Ала Наджми Сахеб, който е брат на Икрама Наджми Сахеб, голямия брат. Той е от 10 години преди е получиле рак в черен дроб. Лекарите са казали няколко дни той ще живее, но слава на Бога той 10 години е живееле. 10 ноември 2012 година той е починале. Голямата дъщеря е върнале от училище и баща му е казале остави ми малко време да бъда сам. И след малко, когато дъщеря, аз ще правя молитва, дъщеря, когато е влезнале в стая, той след намазе легнале на леглото и е починале. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Много скромен и справедлив човек е биле. Той е биле от Палестин. И много добър начин е грижиле за джамаат и служиле на джамаат. В арабското предаване Хаварул Мабашир, той също на арабска организация, те са превеждали на хутбето на арабски език и също на различни книги. Той е правиле завещание, биле муси и оставиле зад себе си родителите и две дъщери и един син и съпруга. Аллах Тала да грижи за тях. И единственият син е роден когато аз съм станал халиф и затова той е създале името на своя единствения син Масрур. Хани Тахир Сахеб е писале за него, че покойник Мустафа Садик Сахеб въпреки че е бил толкова болен и такъв болест, че никога не е оплаквале. Той имало такова болест, че човек не може много време да живее, но дълго време те са борили с болестта. Да, наистина тези двама, които са починали с рак, те са превеждали на Хазрат Масия Мауд алейхи салам книги, хутбета и също са редактирали и въпреки че болестта е била толкова силна, те редовно, постоянно са работили. Последния писмо, който аз съм получил от тях, това е в Джамия Ахмедия Юке в Англия, който аз съм говорил с децата. Това било че редакция за моето хутбе. И той много е биле благодарен, че Аллах Тала, въпреки че чрез тази болест Аллах Тала му е дале възможност, че той е превеждале и служиле на джамаат. Той
знаеше, че много малко време има, затова той повечето дни искаше да прекара в добрите дела. Всеко хутбе изпращаха на него, но ако некакъв начин закъсняваха, и той оплакваше, че още не сте ми изпратили хутбето, че да почвам да превеждам. Въпреки, че той вредил, че заради болестта вредни са били очите, и някога той пишеше, че моето очи са, аз съм болен, но ако има някаква работа за джамаат да върша, един вид това е било като лекарство за него, че той да работи за джамаата и чувстваше по-добре. И той казваше, пиша за това, само че аз съм болен заради това, и това да не бъде, че вие да не ми дадете някаква работа, това ми е лекарство, че да служа на джамаат. Той е толкова уповавале на Аллах Таала, много обичале на хилафът и биле вярен и изпълнявале на система на джамаата. И за гостите той е много грижиле, той на своите деца е училе за хилафът. Той опитвале, че неговите деца да знаят урду. Голямата дъщеря е учила много поезия на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Въпреки, че толкова страшна болестта е, той когато отиваше на събранието на земя, спиеше с обикновените гости, които са отишли. И въпреки, че той на своите деца, когато през болестта, когато имаше споменаваше, той казваше, че никога Аллах Таала няма да забрави моите деца, Аллах Таала да приеме неговите молитви и неговите желания, да избъдват добри желания към децата, Аллах Таала да даде в арабския свят като него, даже повече от него, Аллах Таала да даде на нас помощниците. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر